Здравейте, аз съм Бенифиус и днес ще направя първото си ревю на FIFA 19 и то е за Falcao. Това е UEFA картичка от най-добрите му изяви, който е бил в Порто, според мен, мисля, че така беше. Така че тази картичка е нещо като флашбек картичките. Доста е интересна, доста е готия, ме ми хареса. И сега ще ви обясня защо е яко да си я направите. Като ще започна с Chemistry Style графата, каква карта използвам аз и какво ми харесва, и след което ще продължим нататък. Надявам се да ви хареса и ако ви хареса, ударете един палец. Преди да продължим с клипчето, искам само да ви покажа една снимка от Footbin и защо съм избрал Catalyst за Chemistry Style. Основният проблем при него, освен малкият проблем с стамината, който за мен е, като го ползвам супер съп, не е такъв проблем, е в пасинг графата. Кросинга и вижена ми бяха леко малки, в смисъл като слаби статистики, също и късия пас. Затова избирам Catalyst, тъй като все пак той е по-бавен от Ибрахимович, като за супер съп, и избирам Catalyst, с който да му дигна поне спида, и най-важните ми за мен показатели, в случая пасинг. За моя стил това беше най-важното. Всичко останало му е добре, също така вдигаме и кърва, който спомага за финеш ударите, финесите, и за дриваните също, когато правиш дриван финес, също е много яко и доста помага. Така, сега преминаваме нататък. Така, след като вече говорихме какъв Chemistry Style, е хубаво да ви обясня всякакви са му и специалните умения. Значи той е с 3 звезди на skills. Мул скилса, това означава, че не може да прави лакрокета, но аз не съм го взел за това нещо. След което слабия крак, с колко звезди е слаб крак, 4 звезди, което е супер, не е 5, но доста малко играчи са с 5. Има доста, едно от най-основните му умения, че той е финес майстор, нали как се казва, финес шут, пауър хедър, това означава, че играе много добре с глава, това нещо като ибрата, ефтина версия на ибрата. Другото интересно нещо за него, че той е clinical finisher, което е доста важно тази година, защото ще ви реши много мачове. Composure-а му е много голям, много добре се справя. Паса също ще му е много добре с тази chemistry style карчика или с друга chemistry style карчика, която основно увеличава пасовете. Което на мен точно това много ми харесва. Също така има едно свойство, как да кажа, успява да се пребори, да кажем най-просто казвам на български, драка. Успява да се пребори за топка, която на пръв поглед изглежда недостатъчно добра или невъзможна за него. Както виждате тук, в случай успява да вземе топката от двамата футболисти и да вкара гол. Има хубав вижън с Chemistry Style, което съм му дал. Като цяло се движи добре, ще ви покажа и статистиката. Ще ви покажа, може би на клипчето някак ще се вижда какви са му точно специалните умения, абсолютно всичките. Картичката е ефтина, хубава, взимате 8-9 картичка за под 50 000, ако нали, нямате изобщо карти. Изискваните са 8-2 рейтинги за двете езипсите, плюс един униформ. Дава плеер, електрон плеер пак, който е хубав, също така дава и хубав мегапак. Като за цена, качество, картичката е перфектна и може да ви бъде една доста добра супер смяна. Това беше от мене, Бенифюз, до нови срещи!